След повече от 30 години чакане, най-сетне язовир Пловдивци е пълен. Язовир Пловдивци е доста добре. Аз лично съм впечатлен, за първи път го посещавам. Изключително добро съоръжение, което надявам се ще реши проблем с водоснабдяването на няколко общини. За сега две, потенциално и на повече в областта. Там имахме някои технически въпроси, които трябваше да решим. Намерихме им решение и се надявам в рамките на уговорените срокове, така както сме обещали, до края на лятото да бъде въведен в експлоатация язовира. Той, както знаете, вече е пълен. За да текне водата от него към Мадани Родозем, ще трябва преди това да бъде въведен в експлоатация пречиствателната станция на язовира. Парадоксалното е, че дори и след това водата ще преминава по ръждясали и стар тръбопровод на двата миньорски града. Водопровод и в момента има. Той е функциониращ водопровод, по който в момента достига водата до Мадан. Разбира се, при изграждането на язовира и осигуряването на тази чиста планинска вода и предвид компрометираното състояние на водопровода, изисква се неговата подмяна. Но водопровод има и водата ще стигне в момента, в който се пусне пречиствателната станция. Така че нека да не спекулираме с това, че водопровод няма. Той се нуждае от подмяна, имаме определена стойност, има изготвен ПУП. В момента ще се намери начин на финансирането му. Стойността, която е необходима, за да бъде подменено цялото трасе от 27 км, е около 18 милиона лева. Така че не са малко пари, но се надявам, че ще намерим в рамките на годината решение и ще започнем още от следващата година да подмяната на този водопровод. Недостига на средства е главната причина скоро водата да не стигне до общините Златоград и Неделино, които всяко лято попадат в капана на безводието. Пловдивци има достатъчно капацитет за водоснабдяване на 50% от абонатите на ВИК. И в крайна сметка наша задача е да подходим държавнически, да търсим възможности за реализация. Но това няма как да стане, съгласете се, 50 милиона и като процедура, и като финансиране няма как да стане в близките месеци. Или в по-дългосрочен план, да. На този етап от водата на язовира ще се възползват само градовете Мадан и Родозем и най-близките села до тях. Останалите ще чакат. Колко, за сега не се знае. Знае се обаче, че цената на водата няма да скочи.